И още новини от деня. България е на едно от челните места в света по разпространение на кучешкатения. Тази черна статистика накара ветеринари да организират безплатни профилактични прегледи за домашни любимци на открито. За един ден в Южния парк в София бяха прегледани над 50 кучета, 30 от тях бяха вакцинирани, а на грижовните стопани бяха раздадени над 1000 таблетки за вътрешно обезпаразитяване. Въпреки наредбите, наша проверка показа, че повечето собственици на домашни любимци не почистват след тях. За да затегнат контрола, от Столична община предвиждат драстично увеличение на глобите. Колко точно, провери звездният ни репортер тази седмица, актрисата от Забранена любов Диана Любенова. Аз имам 2 кучета. Разхождам ги 2 пъти на ден. Представете си как би изглеждала моята улица, ако не чистя след тях. Купувам си турбички, найлонови, които струват 1,60 лв, стигат ми поне за месец. За вас днес звезден репортер е Диана Любенова. Съвестта при голяма част от собствениците на домашни любимци обаче като че ли липсва. Ето го и резултата. Виждаме един шедьовър пред нас. Честа гледка ли е това? За съжаление се налага ние да ги изчистим, защото в противен случай хората стъпват, размазват, разнасят. Идете в Швейцария, идете в Париж, навсякъде гледат животни, но хората си чистят. Глобата за стопанин, който не почиства след домашния си любимец, е 20 лева. Само за сравнение. В други европейски страни тя достига 3-цифрено число. Най-вероятно по тази причина глобата в България не стряска никого. Именно по същата причина едва ли има някой, който поне веднъж да не е настъпвал, та дори да е разнесъл в дома си остатъците от домашни любимци. Държавните органи все пак са се заели с проблема. Обмисля се промяна в размера на глобите. Затова от една страна сме заложили глоби между 200 и 400 лева, диференцирани за различни нарушения. Тъй като глобите все още не са високи, пък и никой от нас не е виждал контрольор да глобява някого, остава единствено на съвестта ни да чистим след себе си и домашните си любимци. За вас днес звезден репортер беше Диана Любенова.